И Коста, потребителите на YouTube, аз съм Джеди. И днес ще идем отново на Слендерман Оригинал за 2. Така, миналия път дето ни изкочи Слендермана. Ето го, ако искате да го видите как изглежда. И да, почваме играта отново. Да. Ако искате нещо повече в игра. То напусна сейва. Damn! Кажи. И аз дойдох. Дай аз да играя. Една секунда. Извинете, много съм уморен. Чакай да видим, нощите ни са... Това е трети епизод, нали? Да, в миналият той ли скочи долу. Да. Няма пак да чуем и там. Ние не купим ли всичките? Дай. Там има нещо. Извинете. Там дето беше нота. Не го взехме май. Да се абонирате за клипа за нас. Ето само нота бяхме. И да лайквайте. Да, точно от ви бяхме напечели. Пишете долу в коментарите какви игри да искат да играем. Долу в описанието. Долу в коментарите. Пикъпа нота. Какво? Аз мисля, че игра. Пикъпа нота. Който игра? Игра. Игра ли? Не. Да, аз да играя вече, защото да не видиш пак там, защото Прималка изкача там. Да, аз пак му видях главата. Нали трябва да отворя вратата? Значи Наш приятел. Няма да извикаме, ама. ако извикаме сега сори. Деба. Извините, че псувам. Излезе ми. Извинете, че псувам. Аз също правя и че Извинете, че псувам. затвори се очите и играй. Но... как да играя сега? Аз затворих се очите и нищо не правя, майче. Ходиш. Какво правя? Ходиш. Къде ходя? Затворих се очите и нищо не правя сега, майче. Не, аз съм затворил. Take the torch. Touch the torch, натисни сега той. Отвори! Вече минава. Виж какво отвори. Unlock the game note. Ко е свърнен от играта? Извинете, Трупат като някакви кони. Не. Така. Ще отидем за малко в менюто, защото е unlock the game. Отключите играта, а не. Да. Не знам, там нещо стана. Да. Unlock там какво беше ни изписало. Да. Се чуя един шум, извинете за това. No проблем. Там имаш някакъв нот майче. Я съм върне. Да, трябва да вземем нас нот пак. Трябва да го вземем отново. Я да са. Искаш ли? Да. Браво. Добре, два пъти подред там ни скача. Какво правим? Ай кажи. Да, аз ще играя. Аз не се страхувам. Дами и господа, само че малко... Ако чувате ти нещо, къде че правилно нещо, ето е 18+. Невидимо. Пляска се ръцете. И да... И сега идва и Иван. Кажи здравей, бе. Вече два пъти ли изкача? Два пъти не изкача. Колко пъти ви изкочи вече? 3-4. Да. И човек не се изпълни, що някакъв виж какво прави. Нали? Все едно ние ти... Дай ба. Виж. Видя ли? Видя ли го? Какво прави? Извинете, че псуваме, ама страшничка е играта. Не е играта, бе. Абсолютно. Дължен хора. Дождане. Довиждане, бъбър. Само чакат да стане по-страшно. Този клип колко...
Без да иска да слушам. Леле. Бе, тук при малко биш. Че трябва да вземеш едно. Трябва да вземеш едно с нот. Къде нот? Там седи надолу, там. Наляво? Да, тук не съм. Слушай, Я ти го вземи, аз после ще продължа. Ето къде е сега настрани. Аз малко ще намаля звука. Ако не се чува играта, извинете за това, защото при нас много се чува. Малко се чува? Дима не се лига. Добре, и ще има вече 5 минути. Така, 5 минути. Ако искате Нещо да правите го тази майка. так, чак само. Ти кой ноте? Май 5. Шести. 5. Бъгна играта виж. 5. Аз диго. Чакай. Пусми. То. Да, пак тук имате. Я да Да, видим инвенторите ли. What the fuck? This is open the... It say that opening the bars on the bright Значи сега трябва пак да стане. Да. Извинете, не. Сега трябва да учиш пак към вратата. Ако се учи нещо, тогава ще излезе, да знаете. Това е играта вече. This scroll says that Трябва да учиш пак the преди. open bars of... Ще гледам надолу. Не бе, гледай бе. Виж, дали се намирам. Не там сега пак същото. При малко дето отворихме. Dodge the steam. Абе, дай нагоре бе. Който е бъл. Не бе. Да извикаме ли някой там? Не. Има доста хора. Димо ни прави звук. Извинете за това. Димо са лигави не иска, не знам що. Димо трябва да го... Защото днеска няма домашния на колко кеф. И да, тук беше... Да... Джулиета. Извинете, че се чува нещо. И ще да я убия. Нали, казахме, че сме в Даско. Чакай, байда. No. What? И да, това май ще бъде всичко за да играе. Да. Трябва нещо да купим. Ако дадем пак континуа, ако напишем там къде. Ще свършим клипа. Да, свършаме го. Или не, ще снимаме на някаква друга екрана, боже, ще видим. Не, или не. И да, това беше всичко за този клип, надявам се да ви е харесало. Да. Бъба. Кажи бъба. Бъба. Бич.